Трябва да свържете продукта към интернет, което се случва благодарение на дистанционното, което е включено в комплекта. И свързването става от настройките. Ето така, тук може да свържете. Изписвате си паролата и всичко необходимо, като приложенията, които ще намерите в продукта автоматично заредени. Това са настройки AirPlay, Chrome, Disney, Firefox. Като най-използвани често са ето това HappyCast, което означава, че може да споделяте вашият екран от телефон. С iPhone гарантирано тествано преди малко. Разбирате си на iPhone тази иконка. Трябва да сте си на една и съща мрежа на интернета и така свързвате и всичко, което се визуализира на вашия телефон, ще се визуализира съответно и на приложението и на телевизора. Нека да разгледаме и останалите опции. Имате инсталиран YouTube, който трябва да му сложите акаунт, за да работи. Ето го, стартира се. Но задължително трябва да използвате акаунт този път, за да може да влезете и да гледате клипчета. Други приложения, които може да откриете, това е Netflix. Да знаете, нищо безплатно няма на този свят, затова Netflix се плаща. Ако имате регистрация, може да го гледате, ако не, ще си го гледате на иконка. Както знаете, Chrome, как може да го използвате и за какво да ви бъде полезен. Можете да изпишете, например, някой, вижте, тук имате в търсачката да пишете. Има много филми безплатни, нали, като браузър да ги гледате, филми, OVO и така нататък. Може да си откриете, няма да им правим реклама в момента. На браузъра се зареждате и съответно ще видите безплатно филмчета от тези сайтове, защото ви се зареждат като браузър на компютър. Тук е музика, може да си правите папки в самото устройство. Има възможност за... Само да видя къде беше флашка. Ето тук. Отзад се монтира. Може да свършите и чрез LAN. Не е задължително да бъде Wi-Fi, както е удобно за по-добра връзка. И отново стигам до Play Store. Тук трябва да си направите акаунт и да може да теглите вече каквито си искате приложения, като напомням, този продукт е Android. Всичко, което може да бъде на Android, може да бъде и тук. В това число и камери. Като си изтеглите приложението, може да си ги наблюдавате на телевизор благодарение на TV Box-а. Общо взето това е. TV Box-а не се използва за изцяло гледане на безплатна телевизия. Как може да гледате телевизия, ако сте изплатили на някой доставчик и той има приложение, чрез което може да се наблюдава отдалечено. Инсталирате го това приложение на TV Box-а и така наблюдавате телевизия, където и да отидете на този доставчик, като може да се взимате с вас самото устройство, където и да отидете. Много клиенти искат безплатна телевизия. Това не е TV Box за безплатна телевизия. Просто ви прави вашия телевизор смарт. Този, който телевизор демонстрирах преди малко, той е стар, може би колкото мен. И няма никакви функции. Нито YouTube, нито Android като цяло в операционната му система. Затова използвам TV Box, който е много добра цена, а всъщност ви е предпоставка да не закупувате друг телевизор, а да използвате стария си. Дано съм ви била полезна. Последвайте ни в нашия канал в YouTube за още видеа.